Казвам се Танко Шокеров и съм студио менеджер на GameLoft в България. В гейм индустрията съм от 2011 година, когато започнах като продуцент в GameLoft в България. Преди това се занимавах с мениджмънт в по-малки фирми. Игрите винаги са били моята страст и 2011 година реших, че е крайно време да съчетая своето хоби и своята работа. Имаше отворена позиция в GameLoft за продуцент, кандидатствах, нещата се получиха. И след това с течение на времето започнах да поемам все по-големи и по-големи проекти вътре в самото студио и най-накрая, когато имаше възможност и ми беше предложена позицията за студио менеджер, приех. И всъщност това е моят път към студио менеджерската позиция. Това, че бях продуцент, определено страшно много ми помага в работата и ми е помагало винаги, защото за да бъдеш продуцент трябва да си доста организиран, доста комуникативен, трябва да можеш да работиш с много различни хора, трябва да можеш да съобразяваш много различни промени, които се случват в ежедневната работа. Така че нещата, които са валидни за продуцента, са валидни за студио менеджер. Курса, който сме приготвили и който аз ще водя, е изцяло свързан с това нещо. Това е soft skills или това как да работим в екипи с други хора. Те са изключително практически умения и са неща, които дори сега като работодател в гейм индустрията мога да кажа, че са много важни, когато се виждат в младите хора, които идват при нас. И затова ми се иска, ако има как да ги подготвим, за да влизат младите хора в индустрията едни гради напред и с едни познания, които ще ги направят доста по-гъвкави и доста по-предпочитани като кадри. Курсът ще бъде разделен на 3 части, общо казано. Първата част ще бъде преди практическата част на втория семестър. В средата ще имаме една проверка за това как се развиват нещата. И накрая ще направим едно обобщение, в което на база на това, което сме научили като умения, какво се е случило и как са протекли нещата. Пример за такива умения би бил, когато човек получава задача. Какви са стъпките, когато човек получи задача, как трябва да се увери, че тази задача е разбрана, как да бъде сигурен, че е разбрал какъв е срока за тази задача. Най-общо казано, какво се очаква от него, кога се очаква от него и какво е качеството, което се очаква от него. Разликата между мобилните игри и PC-тата и конзолите, например, разбира се е мащаба. Мобилните игри могат да бъдат с доста по-малък мащаб, но пък за сметка на това техния пазар може да бъде много по-голям, отколкото на другите. Истински сериозната разлика идва в потребителите, в броя на хора, до които игрите достигат, в размера на сесията, в типа игра също до голяма степен има разлика. Разликата за хората, които работят в индустрията, те са по-скоро технически. В смисъл такъв левел дизайна при нас е доста по-различен, отколкото специално в Софийското студио на GameLoft е доста по-различен, отколкото в студията на колегите. По отношение на моделиране, по отношение на програмиране, разликите са за това, че ние имаме повече технически ограничения, тъй като мобилните устройства имат доста по-малки възможности от PC-тата и конзолите. Разбира се, това в никакъв случай не е негативно, дори напротив, това е едно огромно предизвикателство за хората, които искат да бъдат почти непрекъснато предизвикани от тези ограничения, как да ги преодоляват креативно. Arc Academy е правилното място човек да влезе в тази индустрия, защото хората, които преподават, са хора, които са от самата индустрия. Това са хора, които не са сухи специалисти или теоретици, а са хора, които го работят това всеки ден и това е тяхната работа. Те трябва да са абсолютно непрекъснато в течение с новите промени, с новите изисквания, с новите трендове на пазара. И това са възможно най-подходящите хора, които могат да научат кандидатите и студентите, разбира се, на истински практически умения.